Да кръстиш детето си на свекър и свекърва е въпрос на желание, а не да бъде наложен. А разбира се, че е въпрос на желание, а разбира се, че е въпрос на личен избор. Това, което ви казвам аз, е, че тези правила, тези неписани закони, тези традиции, които съществуват в българския род, ни дават някаква подреденост. Дават ни идеята за хармония. По същата логика, вие може да дадете второто име на детето си, не на бащата. Може да решите да дадете второ име, което е вашето. Например, ако се казвате Иванка, може да кръстите вашето дете Иванкина или Иванкин, ако е момче. Това също е въпрос на избор, но никой не прави това, нали така? Или тези, които правят това, са деца, които нямат установен произход от баща. Помислете какъв е смисъла на тези правила и на тези традиции и какво ни дават те. Разбира се, отново повтарям, всичко е въпрос на личен избор.